Уважаеми зрители, гледате на живо по TV7 дебатът за президент на Република България с водещ Николай Бареков. Уважаеми зрители, дами и господа, добър вечер! Това е дебатът за президент на Република България. Бързам да ви представя асистентите ми от новините на TV7, които ще ни помагат в това изключително сложно и важно начинание, което ще продължи 2 часа. С мен тази вечер са репортерите от нашите новини Диана Радева и Ина Пелева. Освен от студиото ни в София, дебатът за президент на Република България ще се води и от още 2 места. Живи точки на страната, в които са събрани поддръжниците на двамата основни опоненти. В Гоце Делчев е Таня Иванова. Добър вечер, Таня. Добър вечер, Ники. Какво е настроението при вас? Настроението тук е много високо, емоцията е огромна, чуваш, виждаш, градус е невероятен, обещаващо е шоуто. Много голяма част от Гоце Делчев са тук да подкрепят Росен Плевнелиев. Това е така, ще се виждаме и ще се чуваме много пъти още с Таня Иванова и с хората събрани там. Там са поддръжниците на Росен Плевнелиев, а в София са събрани поддръжници на Ивайло Калфин. Там е Валерия Касиян. Валерия, добър вечер! Добър вечер, Ники. Искам да те уверя, че тук обстановката е не по-малко приповдигната. Аз съм с група млади хора и бързам да кажа, че след всеки модул тук е карикатуристът Анатолий Станкулов, който ще показва по една карикатура. Той е готов с първата. Нека да я покажем. Страхотно, да видим. Чудесно, добро начало, с малка усмивка да започнем този дебат. Тук в нашето студио са събрани поддръжници и на двамата кандидати. Ще ви ги представим след малко. Но с нас на поканата на TV7 откликнаха много VIP гости, които са в групата на най-популярните българи. За това ще съобщя само техните имена. Няма да ви представям и професиите им, защото вие ги знаете много добре. Тук с нас са Левон Хампарцумян, Мирослава Кортенска, Тити Папазов, Люба Колезич, Соня Култоклиева, Ваня Пенева, Борислав Ангелов, Славка Бузукова, Васил Тончев, Айсихел Рофи, Георги Стоев, Огнян Стефанов, Петю Блъсков, Харалан Александров, Ива Стоянова, Валери Запрянов и професор Михаил Константинов. Сега дойде времето да ви представя и двамата кандидати. А това са Росен Плевнелиев от партия ГЕРБ и Ивайло Калфин от БСП. Заповядайте. Страхотен жест. Страхотен жест. Едно много добро начало. Моята малка изненада за всички събрани тук и за зрителите в цяла България е човекът, който ще ви помогне в регламента, като изтегли жребия. Кой друг, освен най-добрият български футболен съдия Антон Генов, признат международен рефер, най-добрия в ранглистата на българските съдии. Заповядайте. Добър вечер, господин Генов. Добър вечер. Ще подходим както става във футболните матчове, разбира се. Благодаря. Вашата роля е да изтеглите жребия на човека, който ще избере да отговаря първи или втори на въпросите. Това има значение за самия финал, защото този, който спечели жребия и избере да говори втори, на финала ще има възможност последен да отправи своето послание към избирателите на българския народ. Давайте във ваш стил. В мой стил трябва двамата кандидати да изберат съответно синята или жълтата страна. Примерно, вие кой избирате? Аз избирам синята. Няма 2 сини страни и 2 жълти, нали? Да, покажете да се уверят и двамата кандидати. На която пише съответно My Game is Fair Play и FIFA. Чудесно. Така, да, чудесно. И аз ви пожелавам така в една честна борба да покажете кой е по-добър от двамата и кой заслужава. Тъй като за мен и двамата сте достойни българи, и двамата заслужавате да бъдете президенти. Това е мое мнение. Страхотно. Така, избрахте вече цветовете.
За Росен Плевнелиев кой цвят остава? За синия, жълто-синия, за господин Калфин. Ако който цвят се падне, който спечели, той има право да избере дали да бъде първи или втори. Точно така, ще обясня, че ще има ротация. Всъщност, но за финала това е важно. Заповядайте в центъра на арената. Да. Тук да хвърлите... Да хвана ли монета или да я пусна на земята? Ами аз винаги съм се чудил защо пада на земята. Вие ли я пускате или я хващате? Взете го си. Тити Папазов иска да падне на земята. Това е спортиста тук. Баскетболният специалист. Аз иначе хващам във въздуха, но... Ама не се знае какво става в ръката. Хвърляйте. Добре, щом искате така да бъде. Синьото. Росен Плевнелиев ще избира първи. Ще има право на първи избор. Аз обаче да му обясня какво има да избира. Ако изберете да говорите пръв, това се отнася само за първия въпрос. При втория сменяме местата, третия отново се връщате пръв и така нататък. Но на финала е важно, защото ако изберете да говорите пръв, ще говорите преди вашия опонент. Ако господин Калфин говори втори, на финала със сигурност ще отправи последен това послание. Ако пък вие искате да отправите последен посланието и първи да започнете с отговорите на въпросите, е ваше право. Аз виждам, че е по-изгодно да бъда втори, но в живота си винаги съм дигал високо летвата и съм бил винаги за това да бъда първи. Така че избирам да бъда първи. Да говорите първи, съответно и за финала избирате да говорите първи. За финала спазвам правилата. След като на финала няма да бъда последен на първи, спазвам правилата, но искам да задам посоката. Страхотно. Господин Генов, винаги съм се чудил и така с това се надявам да позитивно да дадете началото на нашия дебат. Какво казвате на двата футболни отбора, които на капитаните, които са при вас след теглянето на жребия? Винаги нещо им казвате, но камерите не хващат звук. Какво им казвате преди матча? Казвам им да играят по правилата двата отбора, тъй като от капитаните зависи много. Те са хората, които определят темпото на отборите. Нека да играят по правилата, да спазват честната игра и по-добре да победи. Това им казвам. Благодаря ви. Аплодисменти за господин Антон Генов. Благодаря. Няколко думи, уважаеми зрители, по същество за нашия дебат и за правилата в него, как са те по регламент. Разделили сме дебатът, който, както разбрахте, ще продължи 2 часа в национален ефир на 3 основни теми. На 3 равни части, разбира се. Тези 3 основни теми са съобразени изцяло с обществената и конституционната роля на институцията президент на Република България. Въпросите ще задавам, разбира се, аз. Ще има обаче във всяка тема въпроси и от страна на публиката, както и специални видеовъпроси на много авторитетни и популярни българи. След всеки въпрос, опонентите ще имат възможност да отговарят в рамките на 1 минута, с последващи реплики също в рамките на 1 минута. На практика времето, в което може да се отговаря на един въпрос, е неизчерпаемо, но пък моята роля е такава, че да задавам следващия въпрос и да вървим напред в дебата тази вечер. Предлагам първата тема на вашето внимание. Нарекли сме така: президентът обединител или баща? Господин Плевнелиев, започваме с вас и това всъщност е първият въпрос към вас. Президентът обединител или баща на нацията? Аз съм баща на 3 момчета, знам какво е да си добър баща. Но отношенията президент-граждани не са на тази плоскост. Те не са и в този модел, който беше символ на бащинството в последните 20 години в политиката. Ти баща, ти майка, или примерно бащицата от тоталитарното време, или по бащина линия да се опитваме да свършиме нещо по шурбаджанашки. Президентът категорично е обединителя. Президентът по Конституция изразява единението на нацията. Единството на нацията е над всичко. Президентът е лидер. Той задава дългосрочно посоката. Президентът е визионер. Той изгражда план за развитието на държавата и гарантира неговото изпълнение. Президентът е прагматичен, защото търси и изисква постигането на конкретни резултати. И разбира се, президентът на България е този, който носи своята отговорност за репутацията на държавата, за обединението. Вместихте се в 1 минута. Господин Калфин, въпросът към вас е същия. Обединител или баща е президентът на нацията? Президентът не може да бъде нито баща, нито майка. Президентът и по Конституция е изразител на единството на нацията. И аз си мисля, че днес в България има един
мераклия да бъде бащицата. Той, който плаща пенсиите, този, който оставя след себе си пътищата, този, който казва кога да изгрее слънцето, решава дали да влезе в Съюза на художниците и така нататък. Втори такъв човек ще дойде много в държавата. Аз мисля, че функцията на президента е да се противопостави на този стил. Това, което има нужда от президента днес, това е той да защити свободата и достоинството на българските граждани. Това не става като им дава пенсии или им строи пътища, а когато работи именно за тяхната свобода и достоинство. Благодаря ви. Дори се справихте за по-малко от минута. Ще помоля нашите гости да запазят коментарите за малко по-късно. Не е сега момента. Имате право и на реплики, ако нещо, примерно, е направило впечатление в отговора на вашия опонент, или да вървим напред. Как избирате? Аз бих репликирал по темата с обединителя. Господин Калфин, вие заявихте, че сте готов да приемете гласовете на Доган. Доган обаче иска предварителни избори, предсрочни избори. Означава ли, че ако вие станете президент на България, вече програмирате първата криза? Директен въпрос. Господин Плевнелиев, аз съм готов да приемам всички гласове, не само на тези, които гласуват за ДПС, но след това в Катуница и циганите ще гласуват за мен. И много хора, които са огорчени от политиката на управляващите днес, също ще гласуват за мен. И всички тези, които искат да видят повече свобода и повече демокрация, и те ще гласуват за мен. Ако това носи национална криза, то това е така, но ми се струва, че точно това носи стабилност в държавата. И тук свършихме за по-малко от минута. Предлагам да продължим напред. Ще имате възможност, разбира се, защото сме вкарали подобни теми в дебата от тук насетне. Само бих искал сега да помоля моите колеги Ина Пелева и Диана Радева да представят ви персоните, които са в трибуните зад кандидатите. Ина, кои тази вечер са известните българи, дошли да подкрепят Росен Плевнелиев? Тук има много известни артисти и спортисти. Направо почвам да ви ги представям. Пламен Марков, Илияна Раева, Андрей Слабаков, Робърт Инакиев и Диляна Петрийска. Сега искам да попитам господин Слабаков, защо е тук? Тъй като по принцип аз много рядко гласувам и харесвам мажоритарни избори. Затова съм тук, защото смятам, че това е важно. Знам, че президентът е някаква така общо декоративна фигура, за съжаление. Особено последните 20 години. Не можах да разбера, защото до сега нито един от президентите не направи референдум. Това е в неговите правомощия и той референдум и прави много лесно. Благодаря, господин Слабаков. Имаме го този въпрос и той ще присъства после в нашия дебат. Давам думата сега на Диана Радева да представи хората от така по-известните българи, които са дошли тук заедно с господин Калфин. Диана. Добър вечер и от нас. Както и сами може да видите, и в нашата гидка има не по-малко известни общественици, интелектуалци. Първо обаче ще започна от Цветанка Калфин, госпожа Калфин. Добър вечер, радваме се, че сте тук сред нас. Така, поета и писателя Любомир Левчев. И също така госпожа Маргарита Ваклинова, археолог, добре позната на всички ни. Господин Анжел Вагенщайн, знаете, писател, киносценарист, режисьор. И госпожа Весела Лечева, позната на всички ни също. Добър вечер. Кажете вие защо сте тук, госпожо Лечева? Всички ние сме, за да подкрепиме държавника, общественика, най-професионалния, човека, който най-достойно може да защити институцията президент на България. И не само ние тук, а много българи, наши сънародници в цялата страна гледат този дебат и ни подкрепят тази вечер. Благодаря ви много. Уважаеми зрители, направихме този жест към хората, наистина така популярни, известни личности, дошли тук да изкажат своите политически пристрастия. Отиваме към втория въпрос. Тук първи ще отговаря господин Калфин. Как ще убедите хората, господин Калфин, че имате реалната власт като президент, ако станете, а не просто представителни функции? Аз си мисля, че това, което действително трябва да се случи в България е да опровергаем господин Слабаков, който мисли, че президентът е декоративна функция. Точно това не искам да се случи. Точно това не искам да видя един президент като кукла на конци, който да бъде управляван от стола на министър-председателя и да му подава ножиците и лентичките, когато реже лентички. За мен президента има достатъчно много функции. Само че преди да започнем с тези функции,
много папки се размахват. Този път ви нося една за мен. Това са моите данъчни декларации за последните 10 години. Един президент би трябвало да бъде, според мен, ясен в държавата си. Бих призовал и господин Плевнелиев да представи своите и на фирмите, които има, за да видим как сме си изпълнявали дълга към държавата. Имате нещо предвид? Може не, нямам нищо предвид. Мисля, че в политиката знаете как е. Питаш ли нещо, знаеш отговор. Във всяка една държава, освен конституционното изискване за 5 години живот в България, според мен е важно да знаем какво ни е било отношението към държавата и към данъците, са един от важните изрази. Благодаря ви. Добавям само, че папката е червена, мисля, че се видя. Да. Господин Плевнелиев, същия въпрос, вече има и въпрос от страна на господин Калфин към вас, така че 2 въпроса се събрах. Господин Калфин е на път да изгуби този дебат по един доста, бих казал, известен начин. Затова нека да ви припомня, че дебатите и президентските избори в България никой не са печелени с папки, а те са печелени с ясни ангажименти и послания към хората. Моите данъчни декларации са публични в 2 държави, в Германия и в България, и приключвам с това. По отношение на предизборната кампания... После ще имате въпрос на реплика. Имаше и втори въпрос, той е за представителните функции на президента. По отношение на представителните функции на президента, президентът има много силен глас, защото той е избран директно от хората. Затова той може да използва този глас и да бъде чут навсякъде. Президентът е този, който не управлява пари и не управлява администрация, но президентът на държавата, чрез механизмите на Конституцията, управлява механизмите и процесите. Спираме до тук, господин Плевнелиев. Очевидно, че това е въпрос с реплики. Господин Калфин. Аз първо си мисля, че не трябва да плащате българските избиратели да търсят данъчни декларации в други страни. Ето аз го правя и мисля, че трябва да бъдем прозрачни пред нашите избиратели. Това, което искам да попитам господин Плевнелиев е дали би подкрепил една президентска институция, която да е максимално самостоятелна от изпълнителната власт и от парламента. Но въпрос имате право и на реплика, защото не можахте да доразвиете и предната си теза, може би. По отношение на данъчните декларации, нещата са повече от ясни. Данъчни декларации от истинските политици и държавници не се разнасят по телевизионните студия. Ако един български кандидат за президент иска да бъде добър и качествен президент, той трябва да се научи да уважава българските институции. Данъчните декларации се подават пред българските финансови служби, а аз съм ги подал и пред немските финансови служби. И това за мен е доказателство, че господин Калфин дава заявка, че няма да изпълнява българските правила. Той не дава заявка за държавност, просто защото не спазва правилата. Господин Калфин, когато един министър-председател бивш на България разхожда едни буркани с пепел по телевизионните студия, вярвате ли, че той уважава институцията на държавата? Защото правилата казват, че той трябва да информира компетентните органи за това, а не да разхожда бурканите с пепел и телевизионните студия. Това, което правите, е същото. Уважавайте държавността. Понеже имаше пък въпрос към господин Калфин, аз предлагам така. Да им дадем по още една реплика тук, защото следващия въпрос, който ние сме приготвили, няма да остави завършен този разговор. Очаквам потвърждение от Стойчо Керев. Това е човека, който ръководи тази вечер дебат. Не разрешава. Съжалявам. Може да отговорите в рамките на следващия въпрос. И така, въпросът ни е: как ще се справите с напрежението, настъпило след ситуацията в Катуница? Това беше мисля към господин Плевнелиев. Съжалявам, да, по регламент отново се връща към вас. Катуница беше много ясен казус, който ние адресирахме още в първите минути на ситуацията. Ние казахме, това е криминален случай, и пожелахме и помолихме абсолютно всички други кандидат-президенти да излезат ясно и да декларират. Те искат ли да политизират казуса, или те искат да дадат възможност на българските власти, включително и прокуратурата, да свърши работа. Между другото, в едно интервю господин Данилов, който сега е кандидат за вице-президент, каза: ако аз бях вице-президент, аз ще отида там веднага. Господин Данилов, вие не сте пожарникар, вие не сте полицай. Президента трябва да увеличи. Президента трябва да уважава институциите. Президента дава шанс. Президента дава шанс на изпълнителната власт, на прокуратурата да си свършат работата. Президента очаква от тях да се отчитат пред българските граждани, за да има справедливост.
Благодаря ви, господин Калфин. Имахте да добавите нещо и по втория въпрос. Използвайте, имате 1 минута. Да, ще добавя, че когато става въпрос за сезиране на институциите, господин Плевнелиев по-скоро има проблем с сезиране на институциите, забъркан от неговия председател на щаба, господин Цветанов. Знаете добре за какво става, господин Плевнелиев. Що се отнася до Катуница, имаше безумно мълчание 2 дни на българските институции. Премиера го обяви за криминален случай. Не видя пластовете, които бяха на етническо напрежение, на липса на доверие към институциите, на чадър политически, на човек, който защитава и събира гласове за управляващата партия. Министър на вътрешните работи не благоволи да отиде на работа. Господин Плевнелиев самия на 3-я ден каза също, че е криминален случай и че никой по страната не се е интересувал за него. Господин Плевнелиев имаше демонстрации в 14 града. Може би вие не сте минали през тях. Но хората се вълнуваха от беззаконието, от липсата на ред, от липсата на институции. Работата на президента не е да стои от вкъщи и да гледа по телевизора. И не е да му пипнат ръката, както вие казвате по страната. Неговата работа е да се погрижи институциите да работят. Те не работеха с какъв. Благодаря ви, господин Калфин. Господин Плевнелиев, право на реплика. Отново имаше въпроси към вас, така поне схванах още в първата част на експозето. Вие сте политик в последните 20 години. Какво направихте вие, за да не се случи казуса Катуница? Имате ли обяснение защо през 2005 година на изборите Катуница гласува изцяло за БСП? И мога ли да ви попитам, кой е първият български министър-председател, който вкара цар Киро за трешетките? На последния въпрос ще ви отговоря господин Плевнелиев така. И цар Киро, и въпросният господин Киро Рашков, и неговия внук са за трешетките и те искат да останат там, защото полицията ги пази. Защото някой не иска те да кажат кой се е разбрал с тях да събират гласове за ГЕРБ. Това го каза, не някой ми го е казал, както вие някъде казахте. Това го каза въпросният Кирил Рашков в интервю в 24 часа, че той събира гласове за ГЕРБ, той има оговорка с ГЕРБ и сега седи в затвора, охраняван от полицията, за да не го разпитват, за да не може да казва за кой става въпрос. А що се отнася за последните 20 години? Вие кажете какво сте направили през последните 2 години. С колко се увеличи безработицата сред тези хора, с колко се увеличиха децата, които отпадат от училище, с колко се увеличи бедността между тези хора. Това ми отговорете. Не ме питайте какво е станало преди 20 години.